Пътуването ми започна от най-южната точка на Лофотенските острови, малкото рибарско селище Оа. Свежо посрещане в Норвегия. От тук тръгвам на север, през сурови планини, фьорди и безкрайни пейзажи. С колело натоварено всичко необходимо, палатка, спален чувал, малко дрехи, храна и естествено кафе. Сутрин излизам от палатката и пред мен е океанът. Няма по-голямо щастие от това да се събудиш на място, което сам си избрал. Лофотен има плажове с бял пясък и тюркоазена вода. И хубаво време изглежда като на Карибите, но температурата рядко минава 12-13 градуса. Маршрутът от Лофотен до Нордкап е едно от най-красивите, но същевременно предизвикателни пътувания с колело в Европа. Тук няма как да избягаш от времето, то е част от приключението. Дъждът е почти постоянен спътник, вятъра често е срещу теб. Студа напомня, че си близо до Арктика, но именно това прави пътуването живо. Усещането, че си напълно изложен на природата, но и напълно свободен. Много заслони са изградени от хора, които никога няма да срещнеш, но са мислили за теб. Това е форма на солидарност между непознати, невидима, но осезаема. Всеки мост на Лофотенските острови е малко чудо на инженерството. Стотици метри над фьордите, които иначе биха били непреодолими. В Норвегия има закон Алемансретен, който дава право на всеки да къмпингува свободно, стига да уважава земята и хората. Това е законно и философия, че природата принадлежи на всички.
Понякога пътят ме отвежда на необичайни места за нощуване, като това гробище, до което има удобни места за разпъване на палатка и възможност за ползване на вода и тоалет. Cemetery is the best place To meet with the rain also. And to sleep. Come inside. Thanks. Thank you. Норвегия е прорязана от тунели. Има над 1100. Някои са къси, други километри дълги. За колездач това е предизвикателство. Тъмнина, шум. В началото на някои от тях има специални бутони. Натискаш ги и светва знак, че в тунела има колездач. Малък детайл, който ти дава усещане за сигурност. Имам и спокойни хубави сутрини, в които се наслаждавам на хубави гледки с чаша кафе в ръка. Хубавото тук е, че водата е навсякъде. Реки, потоци, водопади. Повечето реки са с вода толкова чиста, че спокойно може да се пие от тях. Тук светофарите са заменени от елени и ако решат да минат, спираш и чакаш. Няма друг вариант.
Фьордите са дълбоки ледникови долини, изпълнени с океанска вода, тесни величествени заливи, врязани в сърцето на планините. Между отвесните скали се простират тихи водни пространства, оформени от ледниците, които преди хилядолетия са издълбали тази земя. Изграждането на уютни заслони е много популярно в Норвегия. Те са като малки храмове на пътя, отворени и достъпни за всеки. В Алта празният кашон велосипед е новият символ на приключението. Някои вече го носят гордо под ръка. А аз знам, че след Нордкап и мен ме чака същото. Голямо пътуване, завършващо с тиксо и картон. Денят ми носи още гледки и още километри, а вечерта намирам удобен заслон на брега с тоалетна и дори топла вода наблизо. Малък луд сред суровата природа. Това е тунела, който свързва континента с острова на Нордкап. Дълъг е 7 км и стига до 212 метра под морското равнище. Усещането е сякаш се спускаш към друго измерение. И накрая последните километри. Земята е гола, вятърът е леден, а океанът се усеща все по-близо. И тогава се случи нещо, което ще помня винаги. Два елена излязоха на пътя и тръгнаха пред мен. Вървяха спокойно, сякаш ме водеха. Последния километър до Нордкап не карах сам. Те бяха моите водачи, моите спътници до финала.
И ето го Нордкап, най-северната точка, до която можеш да стигнеш по път. Вятърът е леден, облаците се движат бързо, а морето бучи. Байкпакингът е такъв. Не е за удобства, за преживяване. Не е за бързина, за пътя. И когато стигнеш края на Европа със собствените си сили, разбираш, че истинската цел не е Нордкап. Истинската цел е самото пътуване.